Една от основните ни цели в Smart Test е да намалим преписването, за да може учителите да имат по-реална представа за знанията на учениците, да направим тестовете по-справедливи и да накараме учениците да учат повече и да разчитат на своите знания. Намаляваме преписването по няколко начина. Автоматично създаваме различен тест за всеки ученик. Имаме опция за един въпрос на страница при решаване без право на връщане назад, както и опция за ограничено време на въпрос и стриктен режим, в който учениците, ако сменят прозореца, докато решават теста, SmartTest ги предупреждава, че при повторна смяна тестът ще се предаде автоматично. Стриктният режим работи добре на компютър, но за съжаление в много училища учениците нямат компютри, а за учителите е сложно да запазят компютърна зала. В такъв случай тестовете се решават на телефон, където преписването е по-вероятно, защото стриктният режим не работи добре, а учениците могат да правят екранна снимка и така въпросите от теста да изтекат. Всичко това приключва с новото ни приложение за телефон, където вече стриктният режим ще работи и учениците няма да могат да правят екранна снимка на телефона. Ето как изглежда приложението. Когато учениците отворят приложението, могат да въведат код на изпита или да сканират QR код. Отново въвеждат име и номер в класа, вече започват да решават. Ето как изглежда, ако направим екранна снимка. Ето как изглежда и стриктният режим. А ако направим повторно излизане от приложението, тестът се предава автоматично. Ако използвате стриктният режим, тестът през телефон ще може да се реши само през приложението. Очаквайте съвсем скоро и приложение за Android. До скоро!